И здравейте хора, днес ще играем в Soulplex България, ще има IP-то в описанието на клипа. Ще играем Skywars, може и да направим поредичка на Skyblock по някое време, но за сега мисля да не прибързам, защото съм замислил твърде много поредички. Понякога може и да налагва, но се надявам да не е много често това. Разбира се, ще ми се паднат най-големите глупости, но това не е проблем. Всеки се пада вероятно такива глупости. Ако не е така, ще съдя. Всъщност стрелички не са зле. Стрели не са зле. Никога не са зле. Дава ми много блокове, което също ми харесва. Въпреки че не знам защо взех толкова пати, кирки, мирки. Като на мен ми трябва само една брадва. И много блокове на ход бара, както и водичка бих искал. Тя неща не ги искам в себе си, защото са достатъчно опасни, както искам и топчиците, за да мога той да го оцеля. Той съм паднал патюли в лена. Сега ще ме изкефи супер много, ако аз съм паднал. И ще има в коментарите Олигофрен. Ще бъде много яко. Капа. Но сега ще видим. Може да взема и тези блокчета, за да имам още някакви блокове. Тук съм рип. Тук съм рип, тук съм рип, тук съм рип. Може да съм толкова слаб? Не, тук съм рип. Нищо, ще пробваме пак. Само че това беше с кит. Лак, спек. Малко многошко са в сървъра днес. Но това не е проблем. Никога не е бил проблем. Той мап е доста хубав. Сега ако ми се падне НДП, бих бил на върха на щастието. Най-вероятно ще правя тези клипове около 10-15 минути, което са не знам колко игри. В зависимост от това как се представям на тези игри. Надявам се, че няма съм скръп. Въпреки че доста вероятно и очаквано аз да съм скръп, защото никога не съм казал, че съм някакъв много добър на Майнкрафт, но сега ще видим. Излез, пич. Излез да те видя. Доброник или си, какво си? Ах, той е в центъра. Мисля да не му нахлувам. Оп, пича. Ах, ти си с броники. Не ме кефиш. Не ме кефиш, пич. Не ме кефиш. Добре. За какво да правя? Добре. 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 Еба ти пич. Изкефи. Това ми хареса. Всъщност аз ще продължа да обикалям, тук виждам на цяло някой... Тук виждам на цяло някой островче, на което нямало никой. Но, my friend. Къде са ми блоковете? Още блокове. Бързо. Блокчета. Добре, пичагата май... И той се самоуби. Какво става, бе? Не ставаме всички. Тя се самоубиват като че... Нема за какво да играят, само че това пича много ми почва ме плаши, защото... Сега ще видим. Ще починим играта. Починяваме играта. Няма как. Не може играта почини нас. Ще починим. Да знаете, че от утре вероятно ще правя по един, може би по 2 клипа на ден. Те ще бъдат на Лига CSGO и ще ги разнообразявам, както ще има почти на 1000%. Ще има Don't Starve, ще има The Binding of Isaac също така. Като цяло съм подготвил страшно много игри за този канал. Далече, бе. Сега ще видим. Обаче най-вероятно този път ще го загубим. Не заради нещо друго, а заради това, че просто нямах нужните неща, пък и половината... О, спечелих! What?
Добре. What? Как спечелих по дяволите? Добре. Щом казвате? Съгласен съм. Окей. Щом казвате, че печеля, добре. Окей. Окей. 10 секунди до старта. Сериозно ли някой влезе? Много тъпо. Добре. Така, молете се сега да ми даде перличка. Защо не ми даде перличка, бе? Не се не види. Тъпа игра. Без перличка. Как може да не ми дадеш перличка? А то това не е библейско. Как може да не ми дадеш перличка? Перличката е живот, перличката е любов. Перличка живот, перличка любов. Мисля, че ще пропусна. И там ще пропусна. Вероятно ще направя нещо такова. Айде! Довиждане! Довиждане! За това не се върви с гръб към човек, който има все пак нещо, с което те удари. Особено, да, окей, ти си с кит. Ма мен това не ме е бе. Честно казвам, мене това не ме е бе. Затова се спира по някое време, като приближиш достатъчно. Се спира, поглежда се човека, право в очичките, виждаш, че продължава да не те гледа и че е тъп. След това почваш да строиш от неговия остров към себе си. Това му влязох в твърда юло. Но това не е проблем. Ще сега видим на коя карта. Тази карта до сега не съм сигурен, че съм играл. Дори съм почти сигурен, че до сега не съм играл. Хубаво имаме перличка, това винаги е добре. Това винаги е добре. Перличка е много хубаво. Само че дали ще има още един чест тук? Вау! На време чак до тук и няма нищо. Нямам думи. Сета. Сега ще им ръчна мисля. Ето така. Само да си прицеля някъде. Може би да мина направо ръж към... Окей. Добре. Окей. Нямам думи. Добре. Окей. Окей. Бъгава игра. Нямаш проблеми. Този сервер, доколкото знам, е на 1.8. Той става за всякакви акаунти. Той не е такъв. Той не е платен сервер. Тоест не е от сервер. Сириус ли? Сириус ли? Как това ми наби толкова много демидж? Освен това да е имал китбол. Но това ще е доста тъпо, ако има китбол. Добре. Шам така. Това беше доста тъпо. Така, правя така. Ето така. Ето. Сириус ли? Бате. Добре, той е тъп и не си взе нещата. Както и аз не си ги взех принципно, но аз не съм тъп. То не си взе нищо. Е така, нищо не си взе. Окей. What? Той е тъпанар. Добре. Това не го знам каква е на минус 7 точки май. Бати олигофрена. Как може да умреш така, бе? То се самоуби. Само че се сети кой го каже, то да самако се самоубие. Също. Това е супер, което в момента виждам, че имам лък, всичко си имам. Това е много яко. Сега поставяме то крафтинг тейбъл, поставяме това с бразичката. Махаме едно дръвче. След това си слагаме така, оглеждаме се за всеки случай какво се случва около нас. Бързо си правим един меч. Моля, меч. Една броника. Давам си малко XP.
След това почвам да енчантвам. За сега енчантите са перфектни. До тук бяха перфектни. Нали, докато не ми се падна пълният буламач. Красота. Окей. Всичко окей. Даже бих рискнал. Рискит for the biscuit. Добре. Окей. Съгласен съм. Окей. Аха, ето го къде е бил това. Окей. Какво ми е? Аз не мога да правя това. Аз нямам анвил. Може би в центъра има анвил. Би трябвало в центъра да се направи анвил. Ах, ти сериозно ли? Ах, това не е приятно. Ох, добре. Махни се TNT. Махни се. Дани не харесва TNT. Анвил? Някъде? Сериозно, никъде няма анвил. Добре. Не. Добре, аз съм... Чувствам се като ретард в момента. Направих най-големите, най-лошите перли, които някой някога е правил. Здравей, печага. Има ли смисъл да са така цели? Ще цели ли? Оп! След това 13 тъпки мисля, че ще ми стигнат. Не, няма ми стигнат. Добре, пак ще чупим. Мога ли да запаля по някакъв начин? Нямам запалка, добре. Имам още едно. Охо, знам как ще запаля. Ти си до тук, пич. What? Някой ще ми каже ли какво стана? What? Добре. Никъде няма ли някъде ти също лъпчета? Умри. What? Добре, аз бих. Супер. Сега ще направим още една игра. И след това най-вероятно ще приключим с епизода. Добре, тази карта не съм играл до сега. Но това не е проблем. Ще починим играта. Ще починим играта. Само че това не ме кефи. Това не ме кефи. Мида ме кефи. Ръкам мида. Аз ще полкам мида. Някой видя ли това рълбък? Окей хора. Май ще е това. Бай-бай!